Здравейте хора, аз съм Селф Про и играя на много известна игра Brawl Stars. Не съм много силен в тази игра, но нека да уточним. Имам ето тези герои, скоро ще спечелят тази. Интересни скинове, но според мен първият е най-як. Така, добре. Да видим към се пада. Окей, видим сега ще се падне. И по 3 бонус, супер. Да видим, нещо мога да апдейтна. Доста неща. Така, мога да апдейтна Primo. Или този Джал. Окей. Така, да започваме. Пари. Но с кой герой играе? Те ще се оприм. Но няма много значение. Така. Кой е този? Не го знам. Явно ми е бъгнал телефона. Или пък него е избързал. Не знам. Но на трети левел е доста силно. Да, те няма. Мърлей, бро. Добре, няма да го притеснявам. Вие не притеснявайте ме. Мале. И тук изпаднах в критична ситуация. Примо, изхим. Мале. Това, с който играем, много слаб. Не знам в момента гледа ли ме, но там слаб ли е, не е ли? Да е слаб. Но в момента ми трябва силен. Не е някой слабак. Затова, внимавай. Брам, че оцелявам на дуо. Аз не съм участвал. Той. This my friend. Токен. Не трябва да умирам. Айде, бай. Буй. И буй. Браво, целяхме. И толкова малко живот. И номер 1. Супер. Ще играем пак с този, другия път не. А може и не с този. Както изглежда. Не се съгласи. Ма бъгна телефона. Бъгнала. Добре, сега ще натиснем Exit. За да видим как се справя този герой. Защото започнах играта отскоро, така че не мислите за тъпанар, слабак. Отгоре по-малко от седмица. Мисля, че към 3 дни. Просто съм добър играч и рядко губя, много рядко. Просто мисля, че само веднъж бях загубил. Силене. Мали. Гач. Уж на 3 лева. Ма той по-силен от Елч. Кака Елч по-силен, бе? От кака Елч. Благодаря. Мали, сега трябва да се пазя. Сега съм мъртъв. Не искам, бе. Чилауа. Както вика Пице Стив. Чилауа. Чао. И пак събрахме диаманти. Теб те мразя, Примо. Не, като герой ги обичам. По принцип в момента не си ми от не. Добре, не ме виждам. Забравих, че съм в храсти. Мале. Не. Взимай диаманти. Добре, хайде. Мале, там има диаманти. Ти лут ли си? Взимай ги. Много се дразни, когато пред хората има диаманти. Тия не ги взимат.
Чао, мой. Але много се близо. Без мен те са спаси. Просто да тях аз съм се обакна. Чао. Убийте някой, бе. Убийте някой. Хайде, бутим контрол. Се трябва да ги пази тия. Your mommy! Мале, аз съм бил с диамантите. Хайде, пазете се, пази той. Пази го! Хайде, бе. Хайде, не стане така. Хайде, ред контрол. Да, готово. Този бул. Не искам ред. Не! Добре. Не! Не. Без такива. Да си нямам. Значи това никак не е честно. Сега ще умрем, само защото някой не е прищевки. Но този е силен, но не бях добър отбор. Сега пак ще играя, ама този път ще спечелим. Този път няма да ни лагва заради Wi-Fi. Мами! Идиот! Не. Идиот! Какво? Не, това е наша територия, бе. Не. You're meant to be. Моля, да се прокълвам добър отбор. Водят ни, първо, защото нашите не могат да играят. Първо, най-важно. Аз съм единствения с диаманти в отбора в момента. И вече загубих 2 пъти. Трябва да учим. За първи път. Аре бе, имам толкова много лайка. Това нещо. Здравейте хора, продължаваме. Съжалявам за това. Браво! Хакбол. Бам-бам-бам-бам. Бим-бим-бим-бим съвсем. Къде с елто ги бием? И го! Айде! И алелуя! Бързо бе! Аз вкарах първия гол, другия кара другия. Ора, бро! Добре, сега трябва да играя. Момент, ладно ми. Да, добре. Преди малко много ми ладно. Значи, ужас за казвам. Аз трябва да почнем да ги бия от началото още, за да няма проблеми. Да няма проблеми. Ужас. Айде, вземи го, бе, подадох ти. Браво, взел си го. Умен човек. Браво, бе, Алексис. Ура, бро! Айде, пазете му. Ще ходи насам.
Не. Бам! Гадост. На то съм беше. Сега трябва да им вкарат, аз ще бъда вратар. Чао. Мечка. Мечка! Ай, чили бе. Не. Хайде. Ора, бро. Не, трябва да защитавам от той. Да, браво, Алексис. Сега ще косам. Имаш ли и пак ще играш? Изчакай и тук. Алекси, Окидоки. Айди. Пази ме, бе. Айде! Да, вкарах. Браво на мен! Аз съм най-важния в ситуацията. Айде! Ай! Къде отиваш ти? Без такива. Амола сега. Айде, майни. You're mine, човек. Sorry. Тоест, никак не е sorry. You're mine. Абе, убий го, бе. Направи му майнито. Хайде, майни. Абе, майни, бе. Ти, майни, биди. Айде, вкарах. И какъв вели гол? Бам. Now what, bitches? Moment. Лакче. Добре. Скапа на Wi-Fi. Сидаре. Трябва да бликне като извор. Ето. Айде. Други. Пробвай отново. Супер му проверши. И ще има ли донат? Няма да има. Малей, следващото е тая. А по-следващото е този. И този скучен и е слаб. Супер, да се шел много герой. Преди това беше този, преди това този, а преди това тази. И ще си сложа като си избири. Може би Ел Примо. Чао за сега, хора. Когато ще спечелвам това, вероятно ще снимам, а може и да не снимам. Тоест ето тази. Така че, бай и приятен ден.